Ема това ще е 1 час нагоре, бе, човек. Това е Ами, трети да направи епизод. два, не Това е три. трети епизод. Ма Иване, ти трябваше Иване, поне... Иване. Да. Иване, трябваше поне да изчакаш то да спре да говори. А, да. Трябваше да го изчакам то да спре да говори. Добре. Нищо, Иване, момчета. слушай. После ще ги едитнем просто и ще реши как ще ги направим. Да, момчета, това да знаете в трети епизод на нашата игра. Нека започваме. Аз съм като някакъв филмов режисьор, брат. Аз не мога да говоря режисьор. Иване, изтървата, трябваше да го запишеш. Аз го записах, де. Как му режат ръчичката, ма. Ма това е някакво такова тъпичко се. Тя седят за нас, не знаеш, трябва да се бием. То къде отиде, то пич къде отиде? Но ние ще го застреляме безпокойно. Ма къде отиде ония пич, дето таковаш? Дето му отрязаха ръката. Къде се тя, бе? Момчета, елате тук. Че ще му застреляме. Принцеса, знаеш какво трябва да правим? Момчета, стана малко страшно, няма да го лъжа. Що? Що? О, не. Не знам, брат, защо, бе. Ади умри, Ай, бе! няма го убиш. Бягай, Иване. Не мога да бягам. Гони ли ма? Не, виж го. Танкерче, забавен се. Танкерче. Иване. Пиши се, бе, чакай, бе. Аз ще направим, бе, какво? Има два. Има два? Това ли са, бе? Да. Аз нищо съм направил, Иване, какво ми викаш да бавен си? Аз е спайдър си. Чекай ще направя. Ти между другото са двама. Иване, биги, бе. Но човек, Аз нямам... ме оставите сам тук. Взе ключа на паека. Не, ме убиха. Не, мрама. О. Лъста, Гонят, нямам пищов. Пищовка нямам. аз съм на спална. Я го стреляй. То просто обикаляме докато те не са тук. Къде сте? Толкова го изморих, Иване. Коце толкова го изморих нещо. Те идват още двама между да знаете. Какво? Е, така има още двама. О, Момчета, намерих още патрони, намерих още патрони. Трябва да се върнем на спална, да знаете, това трябва да направим. Трябва да се върнем на спална. Защо? Там трябва да използвам ключа. Елате там. Как? то разбито за тук. Тук съм. Бягай, танкерче. Ама елате да търсим тук, докато ги няма тия Там пичове. няма повече, аз вече там бях, няма нищо. Не е верно, имаш патрони. Ама, брат. Те намериха Ай, ключа. Елате на спална да прогресираме просто. Да направим Чакай, много... къде? Момчета, аз съм демиджнат малко. Well, this is it. Never thought I'd die starving in an old storage room in the middle of nowhere, but here we are. There's demons spawning about every corner of this hellhole, but I can't bring myself to open the door. I wish... Чекай се. Така. Аз го чета, просто ми нищо не разбрах от това, тъй че басам го отзад. Това е нота на този, дето е умрял тук, май. Момчета, имам шише, което може да ги дестрактва. Шише. Значи идвате на спална или не? Еми, чакам ги. Ми коцаш се оптем, я дойдем. Брат, за какво значи да се... Ма на кой спалн, бе? На кой спалн? Тук е дето ни е чекпоинта вече. Трябва да умрете за да се разпавате тук. Ми... Путки май, къде ще е, лае? Иво, Димов. Убих един! Мале ти му пръсна черепчето. Ама Коце. не може през прозорците ги такова, мило, идиоти. Чакай, че Коце. умря. Коце пръсна главата на един, ама съм без патрони. Къде си? Танкер, стреляй го, главата, в главата. Минах до него. Умря. Търсах го. Коце, убихме двама вече. Идвайте. Иване, искам аз да съм тъмнело за това. Е, там горе да знаете. Ти ще си там не имам, ма вече тръгнахме. Аз нямам патрони. Да. Чай са, ключа е тук. Ма... Иване, ма да ма си между тялото на оня. Добре. Коце, отваряй, че той идва, Коце. Ма ние сме големи сме стримърчета обаче, тук е геймъри. Я ми се роста тук. Да, с снимам. Чакай, как да е такова? О, не, тук се Чакай. лъжа. Я отиде там. Ой, това бе, хендга на Към тебе, че гледам, защото как гледам надолу нищо не става. Какво става тук, бе?
Тук пак се събужда. Чакай, сейвкам си го General. Момчета, между другото, спалнахме още трима поне. Да, Макар. минимум. Момчета, О, момчета, вилърчета, които... Бягаме, бе, Чакайте, коце. Да. Чакай, да кажа на вилорите. Идва. Коце, да кажа на вилорите да джойнат в Discord сервера. Убих го, спокойно, убих го. Какво става? Убих го, брат, те са Чакай, те пълнца на къде един сте? хит. Тук още няколко, бе. Ма те са на 2 хита. Опа! Не са на 2 хита. Ужас. Ама Коце, няма патрони. коце да дойдат в Discord сервера нашите вилорчета, нали те? Да дойдат ми. Ми да дойдат ми, какво да правят ми. Момчета, умре. А добре, къде трябва да ходим, бе? Идва. Коце, къде прогресираме, бе? Ей, там напред през тази врата, обаче те там са много. О, дете. Така. Ма те са навсякъде, бе. Да, бе, казвате. Така може, че това да се бъде. Вие сте, брат. Коце, няма повече, коце. Абе, има много. Иване, къде си, бе? Чакай, Биха му, май. Момчета, ще тръгнахме надясно, а наляво нямаше никой. Брат, Ами ние точно наляво сме. Не знам много. О, пет, аз съм тук станка. бил го. Може да тук идва точно. Аз имам 23 патрона, ще ги убия. А, Аз нямам патрони. Идват към мен. момчета, помощ. Беги, чакай. Шут пистъл го два пъти. Умря. Не, Значи аз взех конча. Отивам да си взема патрони. Аз отивам да взема патрони. къде ги вземаш? Намерих някакъв коин просто. От тук. Абе, колко има, бе? Аз нямам патрони. и аз взех патрони, 5 патрона Аз взех. нямам патрони, бе. Не. Бутал таймер, бе, само аз чувам таймер. Аз го цъкнах, таймера. Аре бе, аз се покажа. Брат, аз съм голям тапак. Няма ли таймер, бе? Момчета, инсъртна в койна, ама няма такива патрони ли, бе? Какво? Няма патрони, не ми дава да ги взема. Става, Добре, вече тук малко продължим спокойно. Пише Да, само the взема. walls are alive, can you hear? Включено тук, бе. Тук мога да изпълня по-скоро. От Окей, таймера. аз бутал. От Иван от другата страна. Аз пуснах таймера. Иване, пускай го пак, трябва да правим нещо. Да, Да, Иване. лоша. Добре, готови Иване, ли? тук е съместие това като го. Готови ли сте? Да, Айде, момчета. Айде, влизаме сега. Е, Ето го. мене. трябва да направим. Ами тебе не знам, брат. Трябва да дойдеш. Иво, влизай. Иване заобиколи. Има мази. Добре, изчакайте ме, де. Ами, то се затвори, Иване. Еми, да, аз го отворих. Сега те ще го таковат. Не. Я ви тук какво има. Аз тръгвам от Откъде кочето трябва да просто. минем? Аз съм голям глупак. Откъде трябва да минем? Това тази част изобщо не помня. Аз не тук знам какво да правя. Ти тук Ама- не ги видяхте, дето много се Ами, спават. момчето, това Аз просто виждам го ръщам. вратата, бе. Какво да Ми, брат, виждам вратата. то он е Ма там. то има Чакай, стъкна, идвам, бе, аз виж го го. Абе, то тук има аз няма да Тук мога да не направя. мога да се мърдам. Ма някакво. И аз съм там. И ги затвори се. Ма аз съм стъгнат на кътси, не мога. Затвориха вратата. Бе, човек, аз не мога да го намина, да, аз не мога да Не го съм мина стъгнат че. на кътсина, където затварят вратата. Момчета, аз съм Не, още тук. Да бъчари, ето. В това беше играта като цяло, тя не е свършила. Continue the минахме basement играта. chapter. Това ли беше, бе? Вие минете играта, вижте аз къде съм. Да левкам, да? Защото ти без това съм стъкнат. Чакай ли, аз тук пуснал съм тук стримче, тук е. Клипче да рекламирам. Ще играем такова ти Още. basement това. И какво има още ли, бе? Да. Аре? Бейсмент, брат, не знам къде да мина, нищо не виждам. Аре, карай, Иване, просто затворих вратата, не ще вече толкова. Да левкам, бе? Пак не можах. Добре, да няма ли нещо за отваряне, бе, брат? Коя е тази мизерна игра? Сериозно ли се преебах? Добре, аз не мога даже да лефна от това. Пишем да бъчери thank you for playing. И сега как ще... Има ли такова за мазето? Ами не знам, май няма, мисля, че не са го направили. Просто левкайте, просто левнете. Чакай, Иво, искам Да, да това пробвам. направихме. Аз останах Чакай. сам.
Ще вляза да видя. Ще трябва форум. Може да има. Аз сега ще май не мога да мина. Или съм ретард. Май не можеш. Чакай. Али за младито? Не, няма да има. Това ще е било. Наистина това е. Ще цъкаме на друга страшна игра. Да, няма шанс да мина акшена, да. Аз съм преебан, дори не мога да видя края на играта. Уоу. Просто да затваря вратата, то не е нищо такова. Да. Еми това беше маняци. Лошия ендинг, не можах да видя края на играта. Това беше трети епизод, последният епизод на нашата Roblox мотана игра. До скоро.